Празникът Петдесетница се отбелязва точно 50 дни след Великден. Тази година се пада на 19 юни. На следващия ден, 20 юни, е Духов ден. Петдесетница се празнува на 8-та неделя след Възкресението. Приема се за рожден ден на Христовата църква. 50 дни след Възкресението апостолите заедно с Света Богородица били събрани в Сионската горница. Изведнъж настанал голям шум и от небето над тях слязал Светия Дух във вид на огнени езици. В този момент Божественият огън пламнал в душите на апостолите. Изпълнени с благодат, те започнали да прославят величието на Бога. Освен това, заговорили на различни чужди езици. Това им дало сила да отидат по всички краища на света и да проповядват Евангелието. След това събитие, апостолите постановили християните да възпоменават слизането на Светия Дух всяка година на този ден. Понеделника след Петдесетница е празникът на самия Свети Дух. Този ден църквата е установила заради величието на Пресветия и Животворящ Дух, единосъщен с Бог Отец и Синът Божий. Чрез Него ни се дарява всяка мъдрост, живот, движение. Здравейте, приятели! Днешното издание на Да сме живи, да сме здрави посвещаваме на Петдесетница и Духов ден. Двата празника се честват непосредствено един след друг. Последвайте ни и в народната част на предаването, в която ще стане дума за традициите и обичаите, свързани с този празник. Петдесетница е популярна сред народа още Петдесятница и Света Тровица, поставя края на така наречения великденски празничен цикъл. Този факт обяснява спецификата не само на църковните, но и на народните традиции. Нека сега да видим първото фолклорно изпълнение за днес. Веднага след него ще ви разкажа за народното празнуване на Петдесетница. Bye.
Те нова песен пеят. Иху, иха, хайде, нова песен пеят. Станкината песен. Петдесетница винаги се отбелязва в неделен ден. В съботата преди него се прави така наречената черешова задушница. Както на всяка задушница, така и на тази се посещават гробовете на починалите роднини и близки хора. Раздава се варено жито, хляб и череши. Черешко, чорна вишничко, че уточнихме, че Петдесетница се празнува винаги в неделя. За духов ден остава понеделника. С него започва така наречената русалска седмица. Вероятно знаете, русаля е приемана за особено опасна. Опасен период. Опасен, защото според народните представи точно тогава идват русалийките, русалиите, русалците. Но как изглеждат те? Народът ни си е представил русалиите като невидими демонични същества. Тези същества имали силата да причиняват, но и да лекуват опасни болести. Може би именно страха от неизвестното е причината и за множеството забрани, които изпълнявали с цел да се защитят хората. Част от тези забрани са свързани с женската работа. Жените не бива да предат, да тъкат, да перат. Yeah.
През Руселийската седмица играят така наречените калушари. Самият обичай се нарича калуша. Дружината на калушарите се състои от нечетен брой мъже, ръководени от главатар, който се нарича ватака или ватафин. Калушарите имат строго определена премяна и реквизит. Мисията на обредните лица е да излекуват болните. Вижте! Thank you.
сме живи, да сме здрави, продължава с рубриката Народна загадка. Припомним ви въпросът за месец юни. Колко поколения са споменати в поговорката? Щерко на щерка ми, иди кажи на щерка ти да викне щерка си, че плаче щерка й. Отговорите ви на въпроса за май очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Късмет! Приятели, предаването е към своя край. Следващата ни среща очаквайте на 24 юни, когато е празникът Еньов ден. До среща тогава! Прочува се Мориана от Белица, че е мори, мома убавица, стравна слага мори и убава стойка, като я на мори нема девойка, стравна слага мори и убава стойка, като я на мори нема девойка.
мори, момчети я ида, секой сака яна у дом да я има. Че е яна мори, мома над момите, саледна е яна мома у селото. Че е яна мори, мома над момите, саледна е яна мома. Я на дири мори, момче диначе, тада нема я на зови е тари. Да е левет мори, личе ни приличе, и да има мори големо богатство. Да е левет мори, личе ни приличе, и да има мори големо богатство. Кита пролет мори вече настала, и какви е билки Яна понабрала. Че каква е мори помада правила, и какво е мори усте направила. Бело чело мори и още образи, и тогай си Яна секој понамрази. Бело чело мори и още образи, и тогай си Яна секој понамрази.